Здравейте на всички! Днес ще играем Brawl Stars. Да. Днес ще играем Brawl Stars и ще си минем ето това, Trophy Rush. Това не можах да го мина до края. Както виждате на екраните си. Тук трябва да го... О! Той ми го е дал! 15. Pyramid Quest. 48,3. Сега играх всъщност. И да. Имам всички герои на такова, само тия дет нямам. Джуджу, Зиги, Найджа, Ръфълс и как се казваше? И Джиджи. Тук имам всички скинове, както знаете. Не всички, само Нано Нори. Той ми остава. Но както и да е. Нека да започваме. Юху, Trophy Rush! Ще играем днес с Бъс, тъй като вчера си взех скина от шопа. От Blink шопа. Да. Ако чувате странични звуци, това е музика. Пуснах музика с намалил се, не мога до края, тъй като нашето семейство много обича да слуша музика. И да. Добре. Така. Бархлито ми се да сега да го приключа на секундата. Добре, не можах да го изстрелям да го хвана. Ама защо? Не мога да го хвана. Аха. Господине. Аз пък го биха точно в секундата, която го... Това никой не бе видял. Да. Как минус една купа? Не. Няма да играем с Бъс. Да. Имам 99 герои от 100. Най-долният сега. Те са те на най-долните. Ай, по клас. Спраут, ужас. Ужас. Спраут. Как може да ми го причинят Спраут точно? Нори трябва да взема. Нямам Нори. Так. И всеки път, като го загубим, забравих да ви кажа, ще сменям героя. Да. Добре. Това мисля, че е 8-bit, да. Цаках го. Не идвай при мен. Ето и ботчета. Имах предвид на Леон. На Леон самия клонинг. Такъв смисъл имах предвид. Ама не мога да го... Ето! Не мога да го оцеля! Не мога и ботмал... Ботмал, да. На Леон, това. Да, няма как да... Добре, сменяме героя. Кенджито Кенджи. Тук нито една игра не съм победил, нещо почвам да стана слаб. Притеснявам се. Не. Защо? Защо пак са с живи? Не, махни са. Колко много кръв ми взе. Да. Това е общо взето. Так. Бам. Франк, увидай де. Да, тя ме елиминира, защото Франк ми даде много демидж. Да, на една купа какво да дават. Добре, 4 минути. Добре. Спокойно. Трябва да бъда спокойна и да избера най-добрия. Добре. Окей. Скит ще бъда. Добре.
Хайде, Кит. Докажи, че си силен. Дай. Тъй. Добре. Опа. Колкото и той да се замени. За съжаление. Не, за съжаление. За негово съжаление, махтото. Да, ще ви че пък. С 3 удара приключих и крол. Айде, play again. Извинявам се. Тъпо. Много тъпо. Малко съм болен, не знам, ама... Да. Затова от време на време ще кикалям и ще кашлям. 26 купи. Нищо не направих. Нищо не мога да направя. Значи. Много се ядосвам. Добре, сега ще взема мек. Мек ще взема. При мен. Какъв той е на мек? На 100 400, да. Много честно. Няма на къде. Значи тя може да на 4000 нещо, ама аз не мога да бъда... Да! Добре. Не, махни се. И сега казвито, ако ме приключи, махни се. Браво, Кейс. Не! Добре, че го има оцели. Так можах да се активирам нещата и не успях. Както и да е. Бробол ли? Не, дуелс. Добре, Соул с Хайде Соул. Значи, ранката автоматично е премахната. Молята герой. Франк, защото има много кръв, така да се каже. Показах си слабата страна. Тъкмо с тази. Добре, може пък последните 10 минути да побеждавам. Никой не знае. Не мога да го приема да губя. Не обичам много да губя, но трябва да го приемаме. Всеки трябва да може да губи, ама... Бам! 2-4, давай. Бум! Yes! За 1000 години убихме и Кенджи. Това не знае какво прави. Джин. Айде. Това беше много огромна грешка, само да кажа. От страна на Джин. И как му убиха? Важното е, че пък сме на 3-то. 16 купи. Интересинг. Добре. Давай. Бам. Бум. Точно така. Давай. Айде. Край. Махни са. 5 или 4? Да, 5, както винаги. Добре. Покарея. 11 минути. Добре, давайте разчи.
Няма да чакам. Давай, че Роса. Надявам се сега Роса да ми е силна. Според вас да вдигна ли фанк на престиж? Това ми е въпрос. Да си вдигна ли фанк на престиж? Те. И Роса мисля да вдигам на престиж, което малко май ще е трудничко. А ако сега победят още 2 игри с нея, в смисъл сега остават още 3. Ако сега победят тази и още 2, това има в предвид, ще я направя на престиж. До следващото видео на Brawl Stars. Което може би ще е вече септември месец. И може средата на август. Аз съм вдигал мейк за един ден накратко, ако не знаете. Мисля, че съм го споделял това с вас. Добре. Обикна го. Ма трябва 3 пъти на първо място. До 3-то. Защото нали печелившите били до 3-то място. Те. Убиха. Те. Добре. Значи до 3-то място. Ако това го направя, аз не знам също. Ох. Само секунда. Добре. Тук сега никой не ме докосва. Ама трябва 3 игри подред имах предвид. Хо-хо-хо. Да, ето няма как да избера един и същи в един епизод, да. Добре. Не, махни се. Не обичам да губя купи. Колета. Убиха я. Добре. Тук малко да хилна. Да. То как ми се... Не, махни се. Браво на мен. О, не. Това сега за победа ли се брои от първо до трето или от първо до четвърто? Защото сега ми брои 12 win streak. Мисля, че се брои. Защото win streak го дава до четвърто място. Значи до четвърто място ще го броим. Това не го знаеш, че дава до четвърто. До четвърто ще го направим, тъй като така е по-удачно. Според мен. Защото щом дава уинстрик до четвърто, в смисъл дава плюс 10 купи, разбира се, и дава едно нагоре, това означава, че пак е печелившо място. Или не е. И да направим една дискусия в коментарите. Според вас, до трето или до четвърто сега в Brawl Stars трябва да е? Защото според мен до четвърто е. Охо, не, Едги, махни се, Едгар, махни се. Браво на Едгар. Това не е втората игра, това не е третата игра. Да, пак четвърто. Сега ако ни даде купи, ще я правим Роса на престиж. Защото даже ми дали не знам колко купи. Оле, иде ли? Още 6 минути. Вихо. Рандом.
Дан. Добре. Тук, какво имаме? Демоник дроп. Аз съм на 0 джема. Плеер айкън. О, не. 500. Добре, тук вече някакво. Double wins. Няма чак толкова силни тук. О, не. Само максито. Добре. Харесва ми. Така. 400 кръв ли ми взима той? Бам. Добре, тук успяваме. О, мачкам ги с роса, значи. О, трето място. Добре. 16. Май до тук не сме загубили с роса. Само дето до четвърто мато според мен са брои за печелившо. Въпреки, че винаги е до първо, до трето, ама... Не! Стига де, това не е честно! Нано Норина... Да бе, няма да стане. То колкото повече да че плей аген, то толкова повече по-силни. Аз тук се крия като... Мисля... Не, няма да стане. Да бе, махни се. Няма предизвиквай. Не, махни се. Моля те. Знам, че си на втори престиж, ама сега се върна в него. Не. Бягай. Роса, моля те, бягай. Благодаря ти, че избяга от лошите. Не, Норито наистина е много силен и мисля него да го вдигна наистина на престиж. Само да го взема. Добре, загубихме вече. Загубих си официално изтрика. Ужас. Реар, както винаги. Остават 3 минути и видеото свършва само така. 199! Добре. Това трябва да го стигна и тук съм третото ниво на това. Минал съм това. Добре. Нокаут. Добре. Окей. Става 2 минути. Сменяме героя на Аш. В следващия епизод я да направим нещо. В следващия епизод с кой герой да играя. И една дискусия, както ви казах, дали трябва да се смята четвърто за победно, тъй като дава стрик. Win стрик. Добре. Так. 500 кръв са. Корделиус ме предизвиква сега в момента. Не, убиха ма. 5. Не са брои. Как да не са брои са? Сори. Значи, не. Бибито. Тя ме напрестиш. Айде, Биби. Бам. Чао, Едгир. Едги. Аз обичам да ме викам Едги. Те.
Хоп. Не можах. Не! Как ти мазно Не. Господин Гром. Господин или госпожа. Не знам. Добре. Добре, харесва ми. И, значи, то човек не може... На Библия е такова много ограничено и не мога да ги целя някой път. И са точно пред мен. Там. Защо не си активира хайпера и не си пусна главата тик? Оха. Хоп, край. Дет. Точка, край. Кенджи is dead. Колко време става? Свърши. Добре, хора, благодаря ви, че гледахте. Следващия път Рося я правя на престиж. В следващото видео имам предвид. Добре. Чао. И чакайте, не забравих да ви кажа. Джойнете са в моя клуб. БГ Тошкин. Даже съм го качил в експериментите на RoboGiga. Можете да влезнете в моя клуб. Ето го и хаштага. Отдолу под клуба. Аз съм президент, разбира се, на клуба и чакам ви. Чао!